Трудно ли ти е да се концентрираш? Постоянно се разсейваш? Днес ще ти разкрия тайните на добрата концентрация, които ще ти помогнат да постигаш повече. Един от основните врагове на концентрацията са разсейванията. Телефонът, социалните мрежи и известията. Те карат мозъка ти постоянно да превключва, което намалява фокуса. Решението? Изключи известията и работи в тиха среда. Липсата на план също е причина за разпилен фокус. Когато знаеш точно какво трябва да свършиш, мозъкът ти се концентрира по-лесно. Направи списък с задачи и започни от най-важната. Да работиш без почивка е вредно за концентрацията. Използвай техниката Помодоро. 25 минути работа, 5 минути почивка. Това ще ти помогне да запазиш свежестта на ума си през целия ден. Мултитаскингът убива концентрацията. Когато правиш няколко неща едновременно, мозъкът ти не може да се фокусира качествено върху нито едно от тях. Вместо това, съсредоточи се върху една задача наведнъж и ще бъдеш много по-продуктивен. Мозъкът ти се нуждае от енергия, за да се концентрира. Пий вода, храни се здравословно и се движи. Дори кратка разходка може да подобри фокуса ти. С тези лесни трикове ще усетиш разлика веднага. Ако искаш още полезни съвети, последвай ме за още